Да ни кажете нещо за тази великолепна сграда? Всъщност е по-приятно да правиш избор, отколкото фабрика за лекарства. Не както е по-приятно да пиеш вино, отколкото да дължиш хапове. Разбира се, тези неща, че тук, където сме стъпили, е всъщност покрив на изба, имат и някакъв технологичен смисъл, защото общо взето това държи доста постоянна температурата вътре. А вината, които прави избата, достойни ли са за архитектурата? Според мен вината са по-достойни от архитектурата и така би трябвало да бъде всъщност. Защото ако не можеш да правиш вино, нали, ако ще да вземеш Господ да дойде да ти направи сградата, но не ти е дал способност да правиш вино или желание да правиш вино, няма да се получи. Ей, тук на човек вече му пада шапката. Мирише на банани. Сега чак разбирам, че технолозите и сомелиерите не си измислят, когато казват, че едно вино има дъх на канела, цитруси или тютюн. Всичко това е така, стига виното да е от истинско грозде. Това са дървени винификатори. Като тези долу метални? Да, технологията е същата, само че са по-малки. Имаме възможност за по-добър контрол върху всички манипулации и контакт с дългата дървесина от самото начало. От тук влиза най-доброто ни грозде, както в дървените ферментатори, така и в ферментацията в малки бъчви. И тук колко преседява? Ами различно, в зависимост от гроздето. Дегустира се, анализира се всеки ден и се преценява, но със сигурност не по-малко от 2 месеца. Това бяха големите бъчви или каци, а тези какви са? Това са помещенията, където правим ферментация в бъчви. Поддържаме различен температурен режим във всяко едно от трите помещения. Мацерираме в помещение, където температурата е до около 10 градуса. По време на ферментация желаем 25 градуса и след ферментация желаем около 30 градуса. Тоест във всяко едно помещение имаме различна температура. И различен процес, технологичен. О, но тук наистина е студено. А защо се различават фирмите на различните бъчви? За да избегнем лоша реколта на дъб от един производител, ползваме няколко такива. Ясно. А защо са на колела? Ами, за разлика от ферментаторите, било то неръждаеми или дървени, тук нямаме възможност да обливаме с помпа, да създаваме контакт с помпа на ръка, се завърта бъчвата. И няколко пъти в денонощието. Няколко пъти в денонощието? Разбира се, 4-6 пъти в денонощието. Това е по-често от антибиотик. Часовник опитваме. Това не е лесна работа. Веднъж на едната, веднъж на другата страна. И това 4-6 пъти на ден. Не е лесна тази работа. Ами когато работим 24 часа, приемаме грозде и сме в най-тежкия етап на гроздоберната кампания, работят около 170 човека. В село, което е 12 човека. Да. Сериозна работа. You've tasted today about 150 different bottles. So, is it about taste memory, this skill? Yeah, of course. Is it a term like that, taste memory? Yeah, of course. Memory help a lot. I'm just tasting because I'm looking for something very special. I tasted a lot of wines still in maceration, so with the skin, and so I just have to think. Is it enough, or I have to keep longer, or it's ready? So I don't have to find the right word, and I don't have to find the vocabulary. I don't have to think too much to write a commentary. No, I just
just my own feeling. Yeah. And my own feeling is mostly experience. And when you have, unfortunately, my age, so that's my 38th harvest this year. So, you know, 38, yeah? Yes, after 38, if I don't know what I'm looking for, I have to change my job and I have to do something else. And did you find today what you were looking for in this? Yeah, absolutely. В тази изба съм от 2007 година и всъщност от 2007 година започна едно ново начало за мен и общо взето от тогава мисля, че знам какво означава да правиш вино и защо искам да го правя. Създаваш изкуство и го предлагаш на хората. И това, което ни се иска, е хората да започнат да го ценят. Смея да твърдя, че съм била в две от най-добрите изби. В Аржентина бях в Клозе Лусациете, а в Чили Коса Палта. По нищо не отстъпваме като начин на работа, като усилия, които полагаме. И може би ни трябва просто още малко време и самочувствие. Да. А колко бутилки има тук горе-долу? Тук в момента в това помещение има около 850 хиляди бутилки. 850 хиляди? Да, 750 хиляди бутилки са вие диагонали с реколта 2008. Искаш да кажеш, че то отлежава и в бутилките, освен че отлежава в бъчвите и в другите съдове. Много впечатляващо. Мога ли да взема една бутилка да разгледа? Да, разбира се. Такъв дизайн мен не съм виждал. Защо няма етикет или после се лепят? Етикетите се лепят после, защото биха се повредили тук. Една година като отлежават. Да. Наред с това поддържаме постоянна температура през цялата година и относителна влажност, които са важни за състоянието на корковата тапа и за развитието на виното в бутилката. Това защо е така? Виждал съм някъде в изискани места да сипат по този начин. Това ли е целта или не? Има някаква друга? Има значение за утайка, ако се събира в това бутилката. Съм се чупил, да. Много хора смятат, че това е недостатък. Това обаче не е недостатък. Качество. Качество. Това е доказателство, че това е и вино, което не е минало обработки. Някакви изненади ми прещат. Не са никакви изненади. В нашата изба сме се погрижили да създадем най-добри условия за нашия продукт, виното, което създаваме. Това е увлажняваща система, която поддържа влагата на 75-80% важност в даденото помещение. Заради бъчвите, така ли? Точно така, заради бъчвите да не се разсъхват, да не пият вино. Как го каза, да не пият бъчвите вино? Точно така, когато няма необходимата влага, дървото се разсъхва и пие вино. Не знаеш кой пие днес в днешно време. И колко бъчви има тук? Значи в нашата изба имаме около 2000 бъчви. Ето да ти представя един от нашите продукти. Важно вино, 60% мерлот, 40% кабарне, отлежава 18 месеца в нови френски бъчви. След като е бутилирано, е оставено да отлежи в бутилка 8 месеца. За аромата нещо? Мляко? Не. Никога няма да ме чуеш да казвам аз такива работи, мляко, черешки, малинки, капинки. Виното е свежо, плодово. Едно вино трябва,
когато се пие, да не те дразни никъде, да може да си влезе през цялото тяло да го усетиш. Страхотно е това вино. Всичко идва от самото грозде. Всичко идва. Казват всички винари теруара. Къде е засято? Върху каква почва? Какви ветрове? Какви температури? Кога е брано? Как е винифицирано? Как е оставено да отлежи? Добре, това е един много сложен комплекс. А има ли една идея, която е водеща за Кастра Рубра? Нашата идея, цел, амбиция на целия наш екип, който вие видяхте, млади момичета и момчета, е да създават продукт, да го утвърждават не само в България, по целия свят, да върнат отново България на винената карта на света. Долу, където са бутилките, Пламена каза, че има 75 000 бутилки, които са с едно и също съдържание. Това е верно ли? Тук ще те поправя 750 000 бутилки. Виното е направено, завършено, един финален бленд е направено, бутилирано и е оставено долу да съзрява в бутилка. Тоест в страната, където стандарта липсва, вие искате да правите стандарт, така? Точно така. Довиждане, уважаеми зрители, до следващото предаване.